Ще станат ли работите? Пристигнахме всъщност. Хем ми е гадно, хем ми е някакво такова. За да подкрепите мен и каналът ми, може да пазарувате от OZONBG с промокодът ми ROS19, който ви дава 10% отстъпка. И също така можете да купувате тениски, свичери, шапки, раници от Sunday Habit. Благодаря много. И така, какво става, хора? Аз съм Рос и добре дошли отново в GTA 5, където днес ще ви запозная с канибалите в GTA 5 всъщност. Но по принцип в по-миналите клипове съм ви показвал къде се намират и мислех, че имах някаква разправия с тях. Но реално това, което ще ви покажа днес, е мисията, която се отнася до тях. Тоест, тя е една скрита мисия, свързана с канибалите, и сега днеска ще я активираме и ще изиграем. Сега, първото нещо, което трябва да направите, доколкото знам, сега тук не съм особено убеден, поправете ме в коментарите, но реално, доколкото знам, трябва да бъдете с Тревър. И с Тревър трябва да дойдете, ето е тук. Тук е къщата на Тревър, тук е фризьорския салон, ето е тук е една влюбена двойка. Те са, така да се каже, 100 паджи, обаче понеже мъжът е пиян, не може да кара, търсят си такова такси. И естествено, вие сте хората, които ще трябва да бъдете таксито. Добре. Добре. Айде, хора! Айдвайте! По принцип, когато вземете тази двойка, мислиш ли, че самата двойка, тези двамата, са напълно достатъчни, за да активирате канибалската мисия? Но ако не успеем с тях, ще трябва да намеря още един стопаджия, който е някъде из картата. Имаше една избягала булка и т.н. Ето даже тук горе в ляво, всъщност вие не знам дали ще го видите, не знам къде ще ми е главата, фейскама, но ето е тук се появи веднага иконка с техният лагер. Ето точно е тук трябва да отидем. По принцип, какво прави Тревър? Тревърката, това което прави, е да взима 100 паджи, мята ги при канибалите, те си ги изяждат там, сготвят си ги и вие взимате пари. Горе-долу по $1000 на човек, което е много малко, е, брат. Как може човешкия живот е толкова? Обаче, понеже те са си... Поправете, бе, я се успокойте. Между другото, само искам да ви кажа, ако искате да подкрепите мен и каналът ми, можете да го направите като си пазарувате от OZONBG с промокод ROS19 за 10% отстъпка и също така от ArtesBG код ROS за 3% отстъпка. Обаче тя сега, понеже ще правят GGBG, сега ще включа First Person, защото сега ще каже някой от YouTube: о, как можеш да покажеш такива неща в YouTube? Ей, много се издежда. Така, както виждате в момента колата ми се клати, но това, което трябва да знаете, нещо, което е изключително важно за тази мисия, е, че тези пичове ще се осъзнаят по някое време, че аз не ги водя в реално... Да, окей, говорете си. Че един вид, аз наистина карам на друго, към друга, на друга посока. Не съм в същата посока, в която е мотелът, на който трябва да ги оставите. По принцип, мога да бъде достатъчно добър да ги оставя, не? А те продължават обаче. Мале, то това не е моя кола, обаче е малко тъпо, човек. Така че това, което трябва да направите, е да не спирате. Смисъл, наистина, не спирайте никъде, не се поколебавайте, защото пичовете ще излязат. Така че това ще ни е първото. Чакай, какво става? Окей, добре. Опитвам се да разбера точно за какво си говоря в момента. Но няма значение, сега нека да отиваме и тук има един много остър завой, трябва да съм много внимателен с него. Че скамо, по някое време, не знам, но момичето мисля, че разбира, че ще ги... че ще ги отвлека. Сега не съм особено убеден, обаче, аре да не... Също сега не съм на 100% убеден. Защото, когато пробвах да ги закарам при канибалите, те слязоха от колата, защото... Или може би защото се стрелях с ни, може би защото съм стрелял. Предполагам, че това е било причината. Така че надявам се сега да няма никакъв проблем. И между другото, едно от нещата, които искам да ви кажа, е, че наистина по отношение на интериора в колите, в Watch Dogs 2 и GTA, наистина разликата е огромна. Тук просто адски добре са направени, всеки интериор на различни коли е уникален и наистина много добре са го направили. Иначе, тъй като в момента пътуваме към посоката, тъй като тая мисия не е чак толкова дълга, това, което искам да ви кажа, е, че имах доста идеи за GTA 5, които да правя, обаче...
Обаче много от тях се провалиха, може би към... Не знам, може би 10 мода се провалиха. Към 10. А тук започват да се усъмняват вече между другото. Спокойно, спокойно, сега Роската ще ви заведе, тревърката ще ви заведе на едно много романтично място. Това, което иска да кажа е, че провалиха се модовете, бяха много яки, бяха свързани с това, че ще работя някакви обикновени работи в самия град. Обаче не е толкова атрактивно, колкото си мислиха. А, чакайте малко. Опа, я да видим сега. Ще станат ли работите? Престигнахме всъщност. Хем ми е гадно, хем ми е някакво такова. Дай пари. Добре, взеха ги, обаче ще трябва и трети човек за огромна жалост. Така, еми ще ми трябва трети човек. Колко пари взех? Точно сега се появи това, бе. Добре, не видях колко пари взех, обаче... Добре, няма значение. Ами, окей. Не го правим за парите, нали така? Друго рандъм събитие ми се появи тук в Vinewood Hills. Ето е тук се намира. Ето така, може да се го видите. И той пич... Може би ще трябва да го караме. И сега ще питам него да го закарам там, където трябва. Да. Yes. Да. Добре. Айде, бе. Той е някакъв играч на голф. Аре, брат, качвай се, бе. Няма да чакам цял ден. Естествено, няма да го гледаме цялото това нещо. Така. Аре, идвай. Айде, идвай, моето момче. Браво, моето момче. Айде, моето момче. Често казвам, не знам как не се усети за... Значи, излизаме от Лос-Анто, стигаме в някакви гори, то не се усеща, човек. Иначе трябва също с четирима. Четирима, а не трима, а не двама. И не трима. Така. Мерси за паричките, мерси $750, а за нея ми даваха $80 всъщност. Което е абсолютно нищо. Така, и трябва да намерим още един човек и вече като имаме четиримата, можем преспокойно да си отидем и в крайна сметка да дадем последния човек и така ще активираме най-сетне тази мисия. Ето бе. Ето я бе човек. Ето я бе човек. Чакай. Трябва да ги хванем тея и... Общо взето, той момиче като го вземем и ще изпълним... Така! Охо, я да видим! Така! Очиствам ги тея болъци и... Отиваме и оправяме момичето. Това е човек. Айде! Това е последната ни жертва, но понеже рестартирах, сега ще трябва да метна още някой друг. Иначе, дет се вика, чак вече съм приключил с мисията, обаче рестартирах и айде сега, дай всичко наново. Айде, бебе, идвай докато не се да убили, бе. В смисъл, те пак ще убият с мен. Така, айде, докарваме я тук и да видим... Кой ще стане? Опа! А, също... Даре, това е последната! Явно се е запаметил, супер! Добре! Ето че успяхме и това ловича горките. Докарахме ги на сигурна смърт и сега искат да ме разстрелят. Направо нямам думи. А я се успокойте, момчета. Hello, seeker. Hello, finder. Мале, какви са сектантите. Знам, че няма камера, хора. Просто батерията не издържа много с DSLR апарат съм все пак. Опа! Опа! Тука не е задължително да имате оръжие, но сега ще го изиграя така, както би трябвало да го изиграе. Те ме бричат индианци, между другото. Аре! О, да, бебе. Айде, дай му! А, да ме пречистите ли? Как се клякаше, бе, брат? Маля, забрал съм как се кляка в играта. Оп. Чакай, бе, човек.
Как е, брат? Защо ли бачка клякането при мен? Добре, окей, оцели се в носа. Така, ари си се, бе. Излизай, Бизард. Така. Окей, един долу. Поне един е долу, ари. Ти видим сега другите. О, аз виждам, мале, снайперистите не виждам, бе, човек. Трябваше просто с тях да се разправя. Човек, от някъде ме стрелят. Така. Един долу. Двама долу. Добре, окей. Най-важните умряха, сега останаха останалите. Така, още един долу. Още един долу, всъщност не го убих всъщност. Така. Добре, окей, окей, долу са. О! Откъде бе? А, ето го там горе. Виж ти къде се скрил. Мишока, брат. Така. Готов е и той. Надявам се да не умра само. Добре. Та, ето го лагерът им. А, тук имаме аптечка. А, не, това е куфър с пари. Добре, може би доста пари са, доколкото знам. Остана ни само един и им разрушаваме лагера на тея изроди. С огромен кеф го направих. Само да видя къде то да ме убие. Готово! Altruist clear! Yes! Altruist! Избити се хора. Така, сега ще ви покажа отгоре. Ето е така изглежда техният лагер. Имат си къщички, имат си всичко. И реално трябва ви 4 души, които да закарате при тях. И оттам нататък вече те искат да ви очистят, което аз не го разбирам. Някой жертвоприношение. Но тук нататък, мисля си, че ще се респаунат сега в синглплеер, ако не се лъжа. Не съм убеден, между другото. Но това им е гадното място. А! Чакай малко, бе, брат. Гледай какво става тук. Имаме си броничка. Имаме си още пари и още пари. Супер. Та, това е, хора. Това е. Просто реших да ви покажа, защото е интересно. И вече ще свирим в следващия клип. Надявам се този да ви е харесал. И ако искате да избивате малко канибали и да рискувате животите на хората, еми това е идеалното място за вас. Дори там виждам още пари. Значи ако определено сте в началото на играта и го направите това, ще имате парички. Така че до следващия път, хора, и бъдете здрави!